Здравейте, клипманеци! Аз съм Руслан Ромов. И в момента виждате тимчета, съм гласувал нарочно с някакви хенс, колко да ми се вдигне оверала. И виждате, имам 76 айтама, което може би на повечето от вас ви говори, че имам 76 пака. И от заглавието се уверявате, че това ще е пак опанинг. Тук в момента просто ще разкажа, ще говоря какви пакове имам. Общо паковете са 80, само че другите 4 малко се подразбира, че ще са про пакове, но както и да е. Тук имаме Daily, мисля, че Player пак се води, Road to Rich пак, Coin Up пак, един информ, мисля, че с гарантиран информ, какъвто и да е. Няколко Screamers пак, Hollers пакове имаме доста, два трик пака, доста три пакове, 4 трики пака, няколко информ пака, няколко геймченджери, един ултимейт. Moments с лицето на, мисля, че това е Матюди. И сега започваме. Като искам да започнем от този пак, който може да донесе от бронз, мисля, че чак до елит. Нямам си и на идея. И той ни носи... What? Има футболисти без лице. Ми, добре, просто продължаваме напред и ще отварям първо те, защото мисля, че ни носят само токани, но както и да е. Сега да видим. Да, те ще ни носят сигурно само токани. Доста са. Те, че просто ще ги отворя, има, може даже и да ползирам по средата, ако съм 100% сигурен, че нищо не се пада от тях. Те тук не може да ги използваме, за да вземем 10 такива токена. Ни бяха един от паковете, които в момента ние имаме два от тях, от три паковете. Но както и да е, просто ще спра на пауза. И ако се падне нещо друго, освен токен, ще ви известя. И ето го и последния такъв пак. Много за какъв то косъм на това, което нищо не се пада. И ще продължим с Hollers паковете, или не знам, някак си ще ги редувам. Ох, секунда. Добре, тук да видим, това ни носи Trick Token. Добре, секунда само. И добре, смятам да отворя тези трики пакове, защото искам да видя какво ще ми се падне от тях. Да видим Quicksell 1000, който не ни върши работа. Имам буквално доста пакове, не знам дали ще съберем в около 15 минути видеото. Не знам, ще видим, мога и да режа. И пак Quicksell 100. Ми понапечелим някакви пари, които са ми толкова нужни, нямащо. Да видим... Quicksell 250, окей, окей. От хеменски пакове печелим Quicksell-чета. Което буквално не е толкова ненужно, как да кажа. Хайде. И още един токен. Добре, ще отваряме сега Hollers паковете. От които се надявам да ни се падне просто нещо добро. Да видим. Продължаваме с токените, защо пък не. Този пак ни носи... добре. Добре. Въпреки, че, в смисъл, той не е толкова оверал, но все пак не е лошо. Апдейтва ми се тимчето. Също той после след това няма да ни помогне, защото моят гаж буквално е по-силен, но той в момента апдейтван, тъй че нека си влезе в отбора. Преспокойно. Хавърс, колко още такива пакове имаме. Доста, докато стигнем до скримърс ли как се водят. Добре, голд пакнахме. Ох, Смит, който не ми върши никаква работа. Добре, буквално в момента на видео съм пакнал 90 оверал играч, така че да. 90 рейтът е, няма лъжа, всичко е истина. Добре. Силвър играч, поне да са някакви играчи. Ох, да не са толкова, защото няма какво да ги правим. Но рето прето ги имам на 280 милиарда пъти. Продължаваме напред с пакчетата, гледам с възможно най-бързата си скорост да ги отварям, защото имаме много и пореден трит. Имам още 47 пака.
които надявам се да ни се падне просто нещо добро. Искам елит играч. Няма да ни даде елит играч. Може би тя хаваш хора. Не мога да ги... Не, не, защо ти съм open later? What? Може би те шанса за елит е минимален. Както виждаме за момента, само един год ни се е паднал. Силвари мисля, че три ни се паднаха. Поправете ме, ако греша. Не знам. Дали се чувам... Впрочвам за хората, които ми гледат само видеята, когато качам. Може да ми идвате и на лайвстримовете. Правя няколко пъти седмично лайвстрим. За момента съм направил, мисля, че 4-5 лайвстрима. На PlayStation 4 са лайвстримовете. Откъвано са вечерта. Днеска сигурно ще има... Не знам, през тази 4 ден на ваканция в понеделник и вторник сигурно ще има. За вторник не обещавам, но понеделник и днеска сигурно. Тук да видим и пореден токън просто. Нищо не ни носи хубаво. Защо? Не ни носи нищо хубаво. Добре, надявам се паметта ми като цяло да стигне, че няма още 10 минути памет, но както и да е. Айде още един. Този пак ни носи... Пореден силвър, просто ужасни са. Ужасни са паковете. Хариса ми, не, силвърки не ни трябват. Тук да видим. Тези холвърс. Ни останаха, мисля, че 4 или 5. Хух. И после ще отваряме инфлам пакчета. Добре, тук. Бурлига. Не ни трябва бурлига. Буквално доста време събирам пакчета и... Може да те вдигнете палче нагоре не за пак опенинга, а за това, за целият труд, който съм пръснал и време. То не е толкова труд, колкото време. Голчета не се вкарат толкова трудно. Но времето, което съм ги събирал и цялото това изкушение да не ги отворя един по един. Добре, тук трик толкън. Я секунда, ще спра на пауза. Има още 31 пака. Ако не броим пропаковете, които се надявам да отворим на време, докато не ми свърши паметта. Информ толкън. Добре. Да видим, този пак ни носи... Сте косми по екрана ми. Пак информ толкън. Искам някакъв информ играч просто. Токените не ме устройват. Въпреки че сигурно ще имам толкова токени, колко да взема един пак, загарантирам. Но ако ни остане време на края на клипа, ще правим планчета, които ще имаме са пакове някакви. За момент само веднъж съм си апдейтнал отбора, което не ми харесва. Буквално не ми харесва пореден токен. Информите и сега ще свършите, ще преминем към геймченджерите. Да видим пореден токен. Както казвам вече 2-3 пъти подред. И тук да видим. И, да. Има информ Coutinho, който е такъв елит информ. И знам, че няма го взема, сако го взема. Не. Те типично е и благодаря. Благодаря за дето толкова пакова най-доброто, което са ни дали. 90 рейтед. Нали? Само дето е само за няколко дни 90 рейтед. После ще падне директно. Геймченджерите отваряме. Геймченджер. Какво? Окей. Пореден токен. Сигурно на момента ще ни спиш, че паметта ни ще свърши, което е много лошо. Да видим тук. 68. Какво се кефе 68 е? Айде, геймченджер пакове.
И след този пак, като отворим, ще ни останат само хубави пакове, QuickSell добре. QuickSell не е толкова лошо. След като отворим тези два, ще ни останат само пакове, в които има реален шанс да ни се падне някакъв елит. Или по-добър играч. В смисъл, по-добър от елит не, но някакви 78-79 голдове. Последен Game Changer пак, дали ще ни се падне хубав Game Changer? Не, типично. Добре, ще отворим скример с паковете, които не знам какво ще ни донесат. Да видим. Първи такъв, който ни носи Смит. Мисля, че те са с гарантирани играчи. Така че искам елит или голд. Искам елит или голд. Да видим тук. Тока, да. Да, типично. Типично в стил EA. Ох, тук ни носи фрик. Айде, скримърс пак. Донеси ни нещо добро, донеси ни Харис. Последен скримърс пак и после започваме доста по-добри пакове. Да видим тук. Не. Не. Добре, ще отворим ултимейт момент, който мисля, че ни носи токън. Да, всъщност ни носи токън, аз даже знам, защо го отварям на видео. Ето, ултимейт момент. Трик пак отваряме, които са доста интересни. Да видим, тук може да ни се падне нещо добро. О, тук даже са 4. Добре, да видим. 3, 2, 1. Три токена и... да. Опам, пак тук ще ги даме едно по едно. Те пакове има шанс да ни се падне нещо добро. Тук да видим. Токен смит. Да. Ами, двата ни пака се дублираха. Тук отваряме coin up пака. Който тя пакове и двата. И coin up и roll to rich може да ни се падне някаква голяма сума ка. Испанил гол. Добре, това не ни върши работа. Опен пак, roll to rich. Има голям шанс тук да ни се падне. Няма голям шанс, но има шанс да ни се падне. Ето, 2500. Quicksell, което не е лошо. Ето тук имаме гарантиран информ, ако не се лъжа. Да го отворим. 3, 2, 1. И... Ами, силвърен. Разочарован съм. Секунда само. Да, изпълних един план, който просто е един хелмински айтъм. Да, и взимам такъв пак. Quicksell 500 ми заслужаваше си, честно да ви кажа. Дали има още някакво хелмиско, което да изпълним? Секунда. Ще изпълним Daily Worm. Оп. За да вземем пропака. Добре, взехме пропака. И сега да видим. Тук дали имаме шанс за елит. Дали ще ни се падне елит във видео? Не. Добре, не е голд. Не е голд. Ти не си голд? О, Березуцки, добре. Добре, Березуцки, доволен съм. Доволен съм от пропака. Този пак е много интересен. Чудно ми е какво ли ще ни донесе Gold Trophy-то си давам. И две, и такива, виждате ги. Да видим какво ще ни донесе просто. Много ми е интересно самото какво ще видим. Добре, три. Не, няма три, аз още не съм. Да видим. Нямате ме. Три, две, едно. Ми. Токън е, който не знам какво може да го направим. Да, дава ни токън, който може да го използваме за също нещо. Тук искат ни 10 такива токена за... Пак че е окей. Ще изпълним Game Changer плана. Да видим какво ще ни донесе. Айде, да видим. Искам добър Game Changer. Искам поне да е Gold, да видим. Ами, Gold е, но не ме устроя. Дали имаме за още един Game Changer? Не, няма. Да, не успяваме да ги съберем, както и да е.